Вот так растут абрикосы. Не, дай. Сега има хора, като няма да има хора. No se interesó por su diferenciaría. Te digo que vas a soprar. Аз ще ходя в край. Виж какво прави, жена? Имаме. Я се, Елени, арео ма канме. Не показват по телевизор. По телевизору? Охи. Ти антената ма дихне, Елени. Направо по навител. Заедно си ги чуп. Снимай жена ми тук да види. Аз ма стера, Сенято ли рамето сега? Хубава кола. Неко Ауди А6 А8. Аз съм пътувал, и не ме да се стари. Обаче, на Пума сърцето е далеч много от България. Като влизат още в преградата, така и много. Стопулайки, кугите, той на кугите. Ола кунде. Посмела са кугите. Так прореживают абрикосы.